празник, Бояново! Честит празник, скъпи бояновци! Уважаеми жители и гости на село Бояново, добре дошли в родното ни село! Всяка вечер, когато луната изгрее сред безбройни, трептящи звезди, аз те виждам мое мъничко село и си спомням за щурите детски игри. Виждам моята хубава къща и градинката пълна с цветя. Ето двора, полянката пъстра, с некосена росна трева. Гости на празника на село Бояново са доктор Коста Илчев, общински съветник, Мария Владева, член към Постоянната социална комисия към община Елхово. Спонсори на нашия събор са община Елхово, Атанас Донев, Тремонт АД град София, Иван Илиев Добрев, Милко Милков, Стоян Георгиев Стоянов, потребителна кооперация Труд село Бояново, Тодор Михов Керанков, Атанас Атанасов, терминал Карт село Бояново, Иван Димитров, хляб и хлебни изделия град Елхово, Николинка и Данчо Йорданови, Общински съвет на БСП, Цвятко Бакалов, Арачиеви село Кирилово, Атанас Стойков, Георги Недев, печатница Диагал, Принт, Жана и Георги Петкови, Красимир Добрев, Христо Колев, Куман Куманов, Драгомир Дойчев. Уважаеми дами и господа, давам думата на кмета на селото ни, господин Кръстю Драганов. Уважаеми жители и гости на село Бояново, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя с празника на селото и да ви пожелая преди всичко здраве. Наш дълг е да запазим наследението и да предадем на поколенията след нас силния дух и традициите на Бояново. За тези от вас, които днес не можаха да се включат в програмата, църквата след извършените ремонтно-възстановителни дейности отново бе осветена от Вселенския владика Йоаники, да ни е честита. Благодаря на всички спонсори и съмишленици, които помогнаха да проведем този празник. Искам от сърце да благодаря и на всички, които обичат Бояново и да подкрепят нашите усилия. Честит празник на всички! Благодаря. А сега Роса Живкова ще изпълни стихотворението "Родна къща". Бяла спретната каштурка с две липи отпред, тука майчина милувка слети най-напред. Тука под липите стари не веднъж играх, тука с весели другари скачах и се смях. Къщички на ните златникът свиден и мил, и за царските палати не бих те сменил. А сега да предстои тържествения концерт по случай традиционния събор на село Бояново. Да посрещнем с аплодисменти народната певица Нели Танева и оркестър Елхово с ръководител Николай Юргиев. Айде, да седнеш в количката сега. Айде, баба, да играеш. Thank you.